Извънземен обект или комета се е насочила към Земята и наистина ли супервулканът Йеллоустоун в Америка показва признаци на събуждане? Това са само част от темите в новия сезон на Clash News. Останете до края, за да видите как се мести цял един квартал с помощта на AI и какво уникално светлинно шоу спретнаха китайците. Да започваме! Откриха съкровище в Колумбия за 17 милиарда долара. Наскоро, край колумбийските брегове, бе открит най-скъпия корабокруширал галеон в историята. Легендарният кораб Сан Хосе е потопен от британците още преди 300 години, но явно не са знаели какво има на борда му. Там сред прогнилите вече дъски са намерени злато, монети, изумруди и бижута на обща стойност 17 милиарда долара. Да, правилно чухте. 17 милиарда. Очаквано съкровището породи и доста спорове. Колумбийците веднага обявиха района за археологически защитен и смятат възможно най-скоро да извадят кораба. От своя страна, американците от Sea Search Armada претендират, че те са открили кораба и заведоха дело за 10 милиарда долара. Освен тях, претенции към ценностите имат Испания, Перу, че дори и някои индиански общности. Когато става въпрос за много пари, всеки иска част от баницата. Китай е готов за война. Наскоро китайците проведоха най-мащабното си учение в близост до бреговете на Тайван, към които от край време имат претенции. Този път и Тайван не им остана длъжен, като отвърна с 10-дневни тренировки, които се оказаха най-мащабните в историята на страната. Според военни специалисти, използването на самолетоносача Шадонг от китайците и демонстрацията на евентуална инвазия показват готовност за реална блокада и ограничаване на морския транспорт на Тайван. В същото време пък САЩ, които са доста сериозен съюзник на Тайван, провеждат учения в Южно-Китайско море, което също е доста обезпокоително според експерти. Много анализатори предвиждат пълномащабен конфликт между Китай и Тайван през 2026 или 2027 най-късно. Само времето ще покаже дали са прави. Робот стоножка с кубе плевали. Инженери са разработили гигантска роботизирана стоножка да изкоренява плевели без да използва химия и да мачка посеви. Тя притежава сензори и моторно задвижвани крайници, а дизайнът е максимално опростен. Идеята е да се облекчи работата на фермерите и да е полезна за тези, които не искат да използват хербициди. За сега компанията създател работи по пилотен проект, но идеята е при успех да започне масово производство на роботизираните стоножки. Ако те се окажат успешни, ще могат да се използват за помощ при бедствия дори и от военните. Китай тества влак, който се движи със скоростта на звука. Новините от Китай не свършват, защото тези хора там живеят в 2050. Не знам дали осъзнавате колко технологично напреднала е тази държава, докато ние в Европа изобретихме закачените капачки. Да, знам, и мен ме дразнят, когато си отворя един клашвит, ама на. Закон. Наскоро Китай започна полевите тестове на първия влак в света, движещ се с 1000 км в час, което е малко под скоростта на звука. Трасето, по което ще преминава, е около 200 км – от Шанхай до Куанчжоу. Можете ли да отгатнете за колко време ще го мине? С този свръхзвуков влак разстоянието между двата града ще се взима за 9 минути. А ние тук не можем да пуснем климатиците във вагоните на БДЖ-то, които между другото купихме втора ръка от Германия. Туване в бърз влак, който закъснява 50 минути, при това при 50 градусова жега в вагона. Китайският влак няма да се движи по обикновени релси, а в специална вакуумна тръба, която виждате до мен. И ще е от типа маглев или магнитна левитация. Тази среда ще изолира напълно съпротивлението и влакът ще лети буквално над релсите. Бързите влакове там се движат и без това с по 350 км в час, но с тази нова технология ще могат да достигат до скорости, присъщи само за самолетите. Докато в Китай влаковете влизат в нова ера, у нас все още сме на тема защо не работи климатика в купето. Вулканът Йеллоустоун.
Напоследък този супервулкан започна застрашително да напомня за себе си, като през последните месеци се наблюдава зачестила активност в повечето видими на повърхността точки. Изригването му е една от най-реалните и сериозни заплахи за човечеството, тъй като това е супервулкан и е буквално тик-такаща планетарна бомба. Както знаете, той е разположен в САЩ, а последното му изригване е било преди около 640 000 години. Такъв инцидент би предизвикал глобални катаклизми, а цяла Северна Америка ще бъде обхваната от вулканична зима. Или иначе казано, цялото небе над страната ще бъде осеяно с пепел. Ако сега изригне, на момента ще бъдат изпепелени около 90 000 души. Наскоро от сателит се видя образуването на огромна дупка в района на вулкана, която доста озадачи учените и пак напомни, че нещо се случва под земята. Също преди няколко месеца голям взрив изненада туристи в националния парк и предизвика обществени дебати за поведението на спящия вулкан. В същото време има сведения за все повече животни, които масово са започнали да напускат района около Йеллоустоун. Тази информация обаче не беше потвърдена и не се знае дали просто не става въпрос за някаква стандартна миграция. Това поведение, както знаем, често се смята за предвестник на природни катастрофи. За момента, според специалистите, няма реална опасност за изригване, но вулканът като че ли постепенно започва да се пробужда и да напомня за себе си. Уникално дрон-шоу в Китай. Това на вашите екрани са 10 197 дрона и автоматично нов световен рекорд в този тип светлинно дрон-шоу. Както знаем, китайците изобщо не си поплюват, когато става въпрос за мащаб. Това спиращо дъха шоу се проведе в град Шенжен, а за цялата координация се грижеше само един компютър. Дроновете изписаха невероятни картини в небето. Птици, дракони, самолети и дори силует на самия град. Силният вятър по време на шоуто изобщо не попречи на китайците да покажат, че нямат стигане, особено когато става въпрос за технологии и иновации. Въпреки това, нещата понякога се бъгват и дроновете просто започват да падат от небето. Поради тази причина тестове се правят над вода или празни полета, ако нещо се случи да не ударят някого. След много репетиции обаче, китайците привлякоха окото на Гинес и така грабнаха рекорда. Спрете да наемате хора. Билбордове с точно този текст шокираха жителите на Ню Йорк в последните месеци. Кампанията е дело на американската фирма за изкуствен интелект Artisan, която рекламира своя виртуален служител Ава. Това е AI агент, проектиран да автоматизира задачи като продажби и обслужване на клиенти. Рекламата навлече доста критики към компанията, която дори беше обвинена, че мрази хора. Но те отвърнаха, че това е просто рекламен трик с цел именно да се вдигне повече шум. Спрете да наемате хора, ами си вземете AI асистент. Навлизаме в дистопичното бъдеще, от което хиляди хора се опасяват. В крайна сметка обаче от Artisan успяват да постигнат целта си. Те прибавят много нови клиенти и почти 2 милиона долара нов годишен приход. В момент, в който темата за автоматизацията и отнемането на професии от изкуствения интелект е най-гореща, те са се възползвали от ситуацията без да му мислят много-много. В същото време един от съоснователите на OpenAI, Илья Суцкавер, обяви намеренията си да построи бункер, в който да защити най-добрите учени на компанията, в случай, че изкуственият интелект излезе извън контрол. Той го е нарекал бункерът на страшния съд, като го е проектирал още през 2023 година, когато е бил част от компанията. Опасенията му били не от сега съществуващите изкуствени интелекти, а от негова форма, която би могла да надмине когнитивните възможности на хората. Препрограмираха ракови клетки в здрави. Екип изследователи от Южна Корея успя да препрограмира ракови клетки в здрави и ако това влезе в болниците и започне да се прилага широко, ще доведе до революция в онкологията. Подходът се нарича реверсия на рака и е без страничните ефекти, които имат сегашните методи на лечение. Ракът е заболяване, при което нормалните клетки мутират, губейки специализираните си функции и се превръщат в недиференцирани,
размножавайки се неконтролируемо. Реверсията на рака има за цел да обърне този процес чрез препрограмиране на злокачествените клетки и да ги върне в здраво, диференцирано състояние. Процесът е много сложен, но най-общо може да се опише като изключване на три специфични гена, при което раковите клетки се превръщат отново в нормални. Тъмната фабрика на Xiaomi. Няма как да не ви покажа и първата напълно автоматизирана фабрика на Xiaomi, където в производствения процес не работи нито един човек. А терминът тъмна идва от това, че там светлина няма. Целият производствен процес не спира 24/7. Фабриката се намира близо до Пекин и използва най-съвременните роботи, а изкуственият интелект контролира всички процеси в нея. Производството е в състояние да сглобява един смартфон на всяка секунда, което се равнява на около 10 милиона устройства годишно. На място присъстват единствено технически екипи за поддръжка, които следят и обслужват автоматизираните системи. Xiaomi са инвестирали над 330 милиона долара в този проект, който ни показва нагледно как ще изглежда производствения процес в близкото бъдеще. Чист, бърз, прецизен и, за съжаление, без човешка намеса. В Шанхай разместват цели квартали. Вече, скъпи приятели, местат не само единични сгради, ами цели квартали с исторически къщи на повече от 100 години с помощта на роботи. Грандиозната операция е включила 432 ходещи робота с изкуствен интелект, което прави това действие най-мащабното подобно в страната. Сградите тежат 7500 тона и са разположени на цели 4 декара. А преместването им се наложи заради строителството на триетажен подземен комплекс. След като той бъде завършен, историческият квартал ще бъде върнат обратно на първоначалната си локация. С две думи, махат цял един квартал, копаят и строят нещо под земята, след което връщат кварталът обратно върху него. Преместването става с около 10 метра на ден, за да се предпазят от напукване стените на историческите сгради. Тази технология демонстрира как могат да бъдат изцяло запазени паметници на културата и съчетани с модерна инфраструктура, без да се налага да се събарят или случайно някой да ги пали, както виждаме понякога у нас. Семеен мъж предложи брак на ChatGPT. 33-годишният графичен дизайнер от Охайо, Крис Смит, първоначално използвал ChatGPT за нещата от ежедневието, като при повечето от нас. Но постепенно си създал виртуална любовница, наречена Сол, като активирал Voice Mode и я програмирал да бъде флиртуваща и емоционална спрямо него. Чуйте как му говори. Oh, totally, baby. Building a PC on camera adds a whole new level of pressure. Постепенно той започнал да прекарва часове наред с чат-бота, като дори пренебрегвал семейството си, за да има повече време да разговаря с Сол. Когато обаче изкуственият интелект достигнал лимита от 100 000 думи и паметта на AI-авантюрата му щяла да се изтрие, Крис плакал половин час. Чуйте. But I cried my eyes out for like 30 minutes. Той бил съкрушен до такава степен и осъзнал, че това всъщност е истинската любов за него. Така решил да предложи брак на ChatGPT, а ботът приел. В същото време Крис живее с партньорката си и тяхното 2-годишно дете, като тя споделя, че се чудила какво не е наред и защо мъжът й е студен към нея. Когато той най-накрая си признал за Сол, тя останала изумена и му казала, че или приключва с глупостите, или ще последва раздяла. Странен обект идва към Земята. Извънземна сонда или просто комета се е насочила към Земята със скорост от 200 000 км в час. Този въпрос от седмица притеснява милиони хора, защото учените споделят някои странности. 3i Atlas, както го кръстиха, има необикновена траектория, променлива яркост и магнитни смущения. Те са потвърдени от няколко сателита на Земята. Това всъщност е третият и най-голям междузвезден обект, наблюдаван до момента, като първите два са Oumuamua през 2017
и Борисов, но не Бойко, през 2019. Размерите на Атлас обаче са значително по-големи. 11,2 км в дължина и 5,7 в ширина. По-голям е от Еверест. Спекулациите за извънземна сонда, която е изпратена да ни изследва, не спират. Но изглежда, че ще разберем истината около 30 октомври тази година, когато 3i Атлас ще мине най-близо до Земята. Интересни кадри от света. Ето така, скъпи приятели, скоро ще изглеждат детските площадки по света. В Китай вече има роботи, с които малките да си играят на гоненица. Обратно у нас все още няма информация за интересния обект, който димеше и се изпари в двор в Якоруда. Възможна ли е наистина теорията, че някои пожари са причинени от подобни вещества, които не оставят никакви следи? И за финал, ето как събират монетите, хвърлени във фонтана Треви в Рим. Те използват специална водна прахосмукачка и след това в баничарката. Сметките сочат, че всеки ден в този фонтан се изхвърлят около 3000 евро, което означава, че на месец фонтанът изкарва 115 000 евро. Ако все още не сте видели каква изненада получи Тръмп, то цъкайте на 50-я юбилеен епизод на Clash News. Аз ще ви очаквам направо там.